10 без 10, поглеждам часовника в студиото. Времето, нарочно казвам това, в което време е политиката да отстъпи. Време е вече артистичния свят да завладее малко ефира. Валерий Йорданов, познавате го прекрасно. Едно от сериозните имена в трупата на Народния театър, но и много други творчески занимания, които ще добавим сега. Стана писател, да, представете ли си? Валерий Йорданов издаде дебютен роман. Здравейте, господин Йорданов. Нещо съвсем ново е това. Или е било дълго пазено като твой... Не е пазено. Потик. Сега изведнъж става ясно, че пишеш. Въпреки, че така изнесох политиката вече в 10 без 10, искам да кажа, че са много свързани нещата. Това, за което говореше министъра. Просто в един момент установих в България, че нещата се случват много бавно и винаги има някакви пречки. Или както каза Стефан Мавродиев, пресантимо. И реших да напиша тези истории, които бяха идеи за сценарий. Извинявай, само ще да помисля, че ще кажеш, реших да влеза в политиката, защото така почна. В никакъв случай, посмъртно не. Тези истории, които бяха идеи за сценарий, за филми. Понеже първият ми филм ми отне 8 години, вторият ми отне 11, аз мислих, че ще е по-малко, и реших да ги напиша, поне да останат така. Дай да бъде един сборник с разкази. Да. Сега, заглавието на сборника разкази, чисто новата книга на Валерий, е Гризачи. Какво се крие сега? Извинявай, но на пръв поглед, нали, никой не иска гризачи. Нелицеприятно такава общо взето, така, представа. От една страна аз го свързвам с една песен Dust in the Wind, че всички ние сме на Канзас. Да. И от друга страна всеки гризе, а са много малко тези, които ги гризе душата, когато се случва нещо нередно. И затова историите са на истински хора, накрая ги има описани кои са хората. Памета и историята. Защо за теб е толкова важно това? Ние може би затова постоянно сме в криза, защото нямаме памет. Защото забравяме кой какво е сбъркал, къде е сгрешил. Да, може да дадеш шанс да се поправи грешките, но постоянно да се правиш на глупав и да се викаш само ада, но няма как да се случи. И не помниме големите ни хора, които си заслужават да се помнят. Не си цениме талантите. Снощи имахме хъшове, каня всички зрители на следващото и на следващите представления. Залата беше пълна догоре и така са го заглавили завършването на Александър Морфов. Това не е просто романтика. Ние си махаме или нарамяваме или си гониме хората, които най-много заслужават, които трябва да правят, да поставят, да преподават. Много ни е къса памета, за съжаление. Ето сега, и твоите усилия да бъде описано и да остане във времето е тъкмо доказателство за това, че не искаш да бъде къса памета. Сега виждам, че хъшовете са ти деца и като сърцето, така. Те са си винаги там ще бъдат. От ценностите на миналото зависи ли днес какви сме? Задължително. Задължително. Ако човек помни прадедо си, дядо си, знае си историята, знае си корена, той по друг начин ще се движи по улицата, ще има гордост. Не говоря за излишна гордост, но ще приема проблемите като реални такива. Не, ало да се надяваме, че това ще ме отмине. Той се превръща в гризач, той влиза в дупката и се крие. Добре, да, каква е перспективата обаче, ако... Вярваме, че само в миналото се крие, както казваш, романтичното, положителното, хубавото. Само в миналото. Не може човек да живее само в спомен с миналото. Въобще нямам предвид това. Ще цитирам един мой любим автор японски. Имам Мото Хагакуре, който казва, че поколенията няма как да се оприличат, да станат еднакви. Но важността, най-важното нещо е всяко едно поколение да даде най-доброто от себе си. Това е много важно. И тогава цялата нация ще върви, когато поколението даде най-добро от себе си, а то може да го даде, ако има добрите и лошите примери и ги помни. Опитва се да поправя. Кое е обратното на мрънкането и на самосъжалението? Когато един човек казва не става, не може да мине, ето казваш, поколението, ако не дава най-доброто от себе си, кое му е обратното? Гордостта или суетата или кое? Просто желанието да направиш това, за което мечтаеш. Което тук се случва много трудно. То е свободата. Свободата. Свободата е обратното на самосъжаление. Да, свободата да не се отказваш, да не си казваш, ама тук ще ме спрат институции, както слушах преди малко. Тук ще шефа нещо ще ми каже, не, това не да го прави. Абе, опитай. Това е реплика пък на Мак Мърфи. Поне опитах. Да.
Това е. И понеже ние така сме се затворили цялата тази криза, ние от книгата прехвърлихме така на много други теми, но те са свързани с книгата. Ние сме се затворили и някакси не вярваме, че може нещо да се промени. Викаме си, дано ни подмине пандемията, дано тая война да приключи. Добре, докато това нещо го чакаш, опитай се да направиш нещо друго, което да остане полезно и на тебе е интересно. Така се случи с книгата, между другото, Гризачи. Валерий Йорданов, уважаеми зрители, написа книга, както разбрахте, дълго време снима и филма, както разбрахте, вече отново с хъшовете на сцената. Сега това означава, че той отдавна има вкус към историчното и към историчността. Не само заради хъшове, не само заради народа на Вазов, но... което също ти е прекрасно представление. Сега обаче господства доктрината на неисторичността. На, как да кажа са, на родоотстъпничеството, на немодерното. В днешно време трябва да си глобалист. Не е модерно да си помниш дядо си и баба си. Знам, аз тази думичка модерно въобще не мога да свържа с дяда ми и с баба ми и с родовата памет. Модерно е това, което гледаш по магазините и поведение, и музика, и стилове. Аз говоря за национално усещане и за национален дух. Значи, ако ти се чувстваш немодерно, а помниш дядо си и баба си, въобще не можеш да се оплакваш, че не ти върват нещата, или да викаш да живее България, или да се надяваш тук нещо да се промени, камо ли да се опиташ ти да го промениш. Думата модерно няма никаква връзка с нас в момента, особено в криза и в трудни моменти. И така, световната история показва, че най-хубавите неща, не само в изкуството, открития, научни, медицински и така нататък, са случвали в трудни, в кризисни времена. Това би трябвало да ни мотивира по някакъв начин и да ни каже, ей, ще се справиш. Грях ли е, че обичаме да подценяваме живота на другите? Ти сам каза преди малко думата модерно и то включва ритъм. Ритъма ни принуждава. Ритъма ни принуждава и това е много тъжно. Знаеш колко се радвам, когато видя деца малки, които са седнали на пеки и просто разговарят. Не с телефоните в ръцете. Които си задават въпроси, обсъждат. Това рядко ми се случва, но ми става много топло. Не. Греха е, ако обвиняваме другите, но не поема отговорност. И то грях. Никой не може да бъде обвинител. Да. Всеки трябва да си вземе за себе си и да си направи заключение. Лесно ли се живее в общество, което осъжда? В осъдителни времена. Днеска всеки може да те осъди за всичко, знаеш. В социалните мрежи най-вече, естествено. Проблема е на хората, които не могат да дишат, ако не са одобрени. Това е въпрос на самочувствие. Ако ти не търсиш одобрението, просто считаш, че това, което правиш е правилното, точното, вярното на теб самия, тогава какво ти пука? Това е добра философия ли? Какво ти пука? Не можеш да си... Ако ти си угоден на целия свят, това е клише, разбира се, ти... Значи си някакъв много голям виртуоз, някакъв много голям шоумен. Не го разбирам. Киното, филмите, режисурата, другите ти, другото творческо ампула, така да кажа, другите си тива, които също се разгръщат, освен сцената на Народния театър. Шекспир, как беше продължението? Шекспир като улично куче. Да. Ами тази история също тя... Но много дръско това, извинявай. Да. Ами дръско трябва да е. Както каза Александър Морфов, като извадиш една гарга на сцената, трябва да я разрушиш, иначе за какво я вадиш. Тази история има много тежка съдба. 11 години ми отне. Общо взето най-странното нещо, може би последният ми опит като режисьор и сценарист да правя нещо. Среди тази бавност или неслучваемост, която засягаме постоянно. Обаче пък вътре беше с такъв кейф открих толкова млади и талантливи актьори, ще ги видите. Няма да изреждам имена, премиерата на филма е скоро. До вече доказали се и по-възрастни и много не актьори, които са конкретни и перфектни пред камерата. Защо ги избираш? Защо не избра звезди? Има и звезди, така наречените звезди. Коя е звездата? Ами, ще почнем с Захари Бахаров, Любо Нейков участва, Силвия Лучева. Е, добре, имаш звезди. Имам Меглен Караламбова, има звезди. Има много непознати, току-що завършили, прохождащи актьори и много не актьори, повечето са спортисти, защото спортуващия човек е много конкретен.
в очите, в изказа си. И историята, мисля, че ще развълнува всички зрители. Да. Как я наричаш? Улична драма. Така може ли да се каже? Каква е философията на този жанр? Уличната драма. На времето за кецове ме попитаха какъв жанр бихте му дали. И в момента за мен хубавото кино няма жанр. Аз тогава се пошегувах философски екшън. И тук да, те ще го нарекат драмеди, аз пак ще кажа философски екшън, само че е повече екшън, отколкото философия. Философски екшън? Супер звучи, добре. Да. Кога е философски екшън? Когато е жанра полужитейски, полухудожествен, когато има езика на улицата, когато обаче това е все пак е филм, в крайна сметка. Улицата е голям учител. Това съм го забелязал. Тя ти дава много и същевременно много са ми любопитни хората, които забелязват проблемите на другите. Това, извинявай, трейлъра ли пуснахме в момента? Ако искаш само отказ да видим. Да, разбира се. Да, само отказ да видим. Заради кинтите. Ти сигурен ли си, колега, че си чел същата пиеса? Аз да. Вие? Шех толкова! Трейлър! Нека да разберем. Това е Владислав Стоименов. Да. Препоръчвам това момче на всички режисьори. Изключително чувствителен, сензитивен и същевременно много тъф, както се казва на модерен език. Много твърд. Ще кажа няколко имена. Васил Илиев, Елеонора Иванова, която след това вече се появи тук там е. И много-много други млади хора, които се надявам да бъдат видяни, защото ми се иска, когато гледам филм на някой колега, да виждам хора, които го могат. В смисъл, че да ме хванат за гърлото, а не да мисля защо така. За да не пропуснем наистина този акцент, който поставяш върху филма, още веднъж името Шекспир като улично куче, мисля, че няма да го забравите и няма да го пропуснете филма на Валерий Йорданов. Куча скоро на София Summerfest, на Сине Либри, на издателство Колибри, на фестивал и след това премиера по кината. Супер. Ролята ти на режисьор обаче, каква свобода ти дава? Какви ръце ти отваря, каквито като актьор не ти разрешава работата? Отваря много отговорности по-скоро, защото когато си зад камерата, тези хора разчитат, примерно това да е някакво продължение на тяхната кариера или историята да се получи истинска, ти трябва да работиш много внимателно, като с дете, което е на ръба да се обиди, на ръба да се почувства излъгано. Ти трябва да си като баща, и същевременно да държиш една дистанция, която е много трудно. И да поемеш всичките грешки след това на филма. Ако някой нещо не харесва в филма, ти не мога да кажеш виновен на актьора, виновен на оператора. Оператор е Борис Славков. Благодаря ти, Боби. Всичките грешки са си абсолютно мои, ако има такива филма, но мисля, че няма. Ако искаш накрая две думи за новото в афиша на Народния, ако искаш нещо, почва ли? Кога почвате сезона? Ами той започна с нощи. Ли вече? С нощи с хъшове, да. С хъшове започна. Предстоят много представления нови, които те първо ще почнат да се правят с чужди режисьори, с наши, които така още не са някои добили голяма популярност. Очакваме някои колеги да се завърнат в театъра и пиеси да се възстановят, които бяха, не ми се говори за политика, но бяха някакси доста нелепо свалени. Благодаря за което на ръководството. Нов сезон, нов късмет, така ли? Започвате да, нов път. Ами трябва да се продължава, независимо дали е криза или война, или каквото идея, трябва да... Ако всеки прави това, което го вълнува и което мисля, че може, мисля, че проблемите ни ще са много по-малко. Валерий Йорданов в студиото на нашето предаване.